Старши треньорът Локомотив Станислав Генчев даде интервю пред колегите от Дарик преди гостуването отбора му Левски в матч от 25-я кръг Апостил Лигата. Той говори както за ситуацията в отбора преди решителните матчове от редовния сезон, така и за спекулациите, че може да смени Станимир Стоилов начело на сините. Искам веднага да кажа, че няма нищо вярно и не знам откъде идва това да се спекулира с името ми, че мога взема Левски. Аз съм треньор на Локомотив, имаме важни мачове за лига, два полуфинала и със сигурност до края на сезона ще водя Локомотив и нямам намерение да поемам отбора. Не съм водил разговори нито с Левски, нито с друг отбор, каза треньорът на столичани Локо за слуховете, че ще поеме отбора от Георги Аспарухов. Нямам пред.